Здравейте хора, днес ще играем Bull Beach и искам да ми дадете след този видеоклип отдолу в коментари нови идеи за клип, защото не мога да се сетя и виждате чак кога измислих следващия клип и за това. И така, аз съм All-Star Pro, забравих да ви кажа, но всички знаят. Но за тях, които ми гледат, например, като влезат в YouTube и в началната страница им излезе някой мой клип, знаят, че аз съм All-Star Pro. Искам да се абонирате за мен и само лайк. Само палци нагоре, ако някой не разбира. Сега ще покажа някоя атака, откъде може да атакувате. И мисля, че играта е много готина. Аз съм пешакара 7. И тук в горния ляв ъгъл, 6 левел съм. Ето е това като компас, влизате вътре и си избирате кое да атакувате, но за да махнете от облаците, ще ви пише определена сума, която трябва да платите, за да ви излизат други играчи. А диамантите може или да си купите, или тук на картата ще ви излизат честове, които може да отворите и вътре само диаманти ще се падат. Аз съм отварял. Я това фин опонент. Фин. То се 6 левел. Аз съм 6 ама... Мортър. Тоест няма го убия. Тоест да пробвам. Точно пък 999. Виж. Тук. Гадост. Тоест добре си направя базата, ама ще се пробвам. Все пак взем тук. И имам една идея сега тук да си пусна, да дойдат там. Бързо, отичайте. Бързо, бе! Че то свърши, бе! Значи... Не, мортъра почна да стреля! Тук бързо, бегай, марш! Марш, бате, давай, изстреляй! Убивай го този мортър! Убивай, че той ще го уби! Давай! Yes! Остана ми един, давай! Тук! Не, умрях! Не можах да го взема! Сега на много трябва да ги зареждам. И ето ета ще ви носи пари. 230. Айде пари. Такова. Сега някой друг ще се опитам да атакна. Първо да видя. Това е 4 лева. Мисля, че няма да имам проблем. На третия моето е. Мога да го убия. Бам. Ти колко ще му взем? Той, на тебе също. И на тебе. След така да почнат да поубиват. Ще пазя. Не. Защо тук? Не! Yes!
Печелете ми, докато още такова ти. 12, още едно. Yes, 18. Никакъв проблем. Да, той никаква работа, че си го оставили на толкова с малко. Ама то на 2 изстрела е било или на 1. О, бебе, да, бебе, да. Взех го на 3. И няма да презареждам. Оу, вижте. Точно пък да кажа, вижте, и то спря. Ето къде съм вземал, където виждате. Тук съм вземал, тук взем. Този дето ме издразни. Тук, то си иска. Айде. What? Значи, тут нямам шанс. Why somebody? Няма шанс да го убия. И надявам, и това беше от този клип. Надявам се той да ви е харесал, ако е така. Давайте само лайкове, т.е. палци нагоре, ако някой отново казвам не разбира. И пишете в коментари някои идеи за нов клип. И така, може би ще направя някой клип, но ще трябва да снимам само на нещо черно. Или пък ще го измисля нов клип с вицове, мисля да направя. Или да ги гледаме от интернет. Ако искате, ако сте съгласни по-точно, ще го направя, ще намеря, ще избера най-хубавите. И така. Довиждане от мен, до следващия клип отново. Аз съм All-Star Pro и се абонирайте за моя канал. Ако някой има някои идеи, пак... Не, всъщност нищо. Ако някой има канал, мога да се абонирам за него и да давам лайкови за неговите клипове, както правя за едни други мои абонати, за едни други хора, за които съм се абонирал. Мога да ви ги кажа. Те са Shadow Hex, някой също може да се е абонирал за него, и Vodol Hates TV, Rose Games BG, също Wolf 85 Pro, и не помня, ама имаше едно момиче, май беше Мирослава Василева, или не помня. Така, и съм се абонирал за един пичага, дето е Ники Геймс BG. И не, Ники Геймс само е, не BG, защото той не е българин, говори на някакъв чужд език, може да е англичанин, но аз не го слушам, само гледам клиповете му. На Майнкрафт снима клипове, който е заинтересован, може и той да се абонира за него. И така, чао от мен до следващия клип. Аз съм All-Star Pro, довиждане!